изложба, посветена на Борис Луканов, е подредена в Драматичния театър в Ловеч. Културната институция ще носи името на известния актьор. Експозицията е по повод днешния Международен ден на театъра. Международният ден на театъра за нас е особена чест и гордост, че след 55 години от основаването на Държавен драматичен театър Ловеч, този културен институт получава своето име, получава своя патрон и това е името на големия български артист Борис Луканов. Първата среща, която го запалва за театър, е била на сцената в Ловеч. Тогава драматичен театър не е съществувал. На сцената на, на днешното читалище, която е била в една красива барокова сграда, където Наум Шопов, друг голям български артист, е пристигнал с постановка от София. Борис Луканов е гледал. Самият той е бил ученик в езикова гимназия в Ловеч и си е казал, че това е, което иска да прави през целия си живот и така се е случило. Първите професионални стъпки на Борис Луканов са именно на сцената на Ловешкото читалище. По-късно през годините стъпва и на сцената на Драматичен театър Ловеч, който вече носи името на големия актьор. Това е абсолютно вдъхновение за нас обаче. Морален подтик огромен да се стремим към още по-висока естетика и професионализъм на нашите спектакли, защото когато имаш такъв пример пред себе си, неминуемо това те кара да се вълнуваш, да си горд и да се стремиш да работиш колкото се може повече. В фоайето на театъра са представени фото си, афиши, портрет, картина, колажи, награди и дипломи, както и други лични вещи на известния актьор. Експозицията съдържа 4 костюма от негови спектакли в Народния театър София и във Варненския театър, където дълги години актьорът играе.